Здравейте! Добър вечер! Аз съм Ина Симеонова и чета на глас. Във Фейсбук страницата ми се казва книгата, която чета. Чета за хората, които не намират време или поради някаква причина нямат възможност да четат сами. Ако ти си от хората, които нямам време да чета книги, то аз съм човека, който ще го направи вместо теб. Заповядай на моята страница книгата, която чета, почти всяка вечер ще откриеш приказка за лека нощ. И така, сега много набързо искам да ви дам една бърза тактика за мотивация и успех от книгата на Юли Тонкин «Не човекът». Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден чета по една тактика от неговата книга. И днес е моят ден 80. Едно добро действие. Много силна тактика за вдигане на мотивацията е да направиш едно добро дело. Няма нужда да даряваш милиони. Напълно достатъчно е да пуснеш стотинки на някой просяк или на някой уличен музикант, да го погледнеш и да му се усмихнеш. Можеш просто да отвориш вратата на някого или да го пуснеш той да мине пръв. Можеш да даваш предимство по-често, когато си с колата. Можеш да подариш нещо малко на някого, например картичка с пожелание. Можеш просто да поздравиш непознат на улицата и да му се усмихнеш сърдечно. Направи едно добро действие днес. Може и утре. Всеки ден прави по едно добро действие и се радвай на резултата. Ще усетиш колко по-хубав става животът. До утре и до следващата тактика за мотивация и успех. Приятна вечер ви желая и прекрасен, успешен, хубаво прекарване ви желая тази вечер. Трифон за резане, Свети Валентин, кой както желая да го празнува. Благодаря ви и прекрасна вечер!